Истинските герои са тези, които са уверени в успеха. Ние само им помагаме. Unicredit Bulbank. Така, човек прави физкултура. Да, значи децата като идват тука, всеки си има джобни пари. И ние им ги пазим в една банка. Тоест аз от 9 часа до 10:30 преподавам. 10:30 съм банка, давам джобните пари за деня. Той знае, че се пак преподавам. И след обяд няколко път съм и в магазина, продавам и магазинер. Правя менютата, правя доставките, ги изписвам, заявки, поръчки, изпълнявам, раздавам правосъдие. Много е важно децата да другаруват помежду си, а не с компютъра си само и да те не знаят как да общуват един с друг. А тук е едно място, в което точно това правят. Тук няма компютри, няма телефони. И това е един начин децата да си имат приятелчета във всички градове. Или в някакви други страни. На времето, като се е строяла църква или училище, всички са помагали. Разбира се, вече не е такъв духа, но все още има хора, които обичат духовността. На един мой кръгъл рожден ден направихме първата копка, но стана въпрос, че няма пари. Тоест всичко, което се строи, е много скъпо. И посъбрах пари малко от приятели, но се видя, че така няма да стане. След това отидох в банката в Търново и хората се оказаха много добронамерени и се съгласиха да ми помогнат. Хареса им идеята ми. Обясних всичко. Как вече съм собственик на земята, на терена, какво искам да направя, какво съм правила досега и на какви успехи мога да разчитам, защото вече се беше разчул за нашето училище и можехме да се надяваме, че ще има деца, които ще идват и така ще мога да си изплащам кредитите. Да, получи се. Трудно е, когато трябва да си плащам кредита. Обикновено на първо число ги нямам парите. Но така се още има хора, които ми помагат. След това лятото ги връщам. Банката също ми разсрочва кредитите. Те напълно разбира, че сега тая година е доста по-трудна. Имаме 100 деца по-малко. Но пък толкова е зашеметяваща идеята да бъда с децата тук, да работя с тях, те да стават по-интелигентни, да не са агресивни, да имат едно място, където да си мечтаят, да си говорят, нощем да си шушукат. Нали, това са много важни неща. Готвача нощем съм аз, защото другите си отиват. А моите помощници, това е Салиха от Исперих, която е учителка по-английски, но в свободно си време като мен е готвач. Нали? Децата много обичат да се похапват вечер, особено при дискотека или спортни походи, нощни. Обичам да храна децата, да ги видам как си похапват и се връщат вкъщи. Даже в интернет имаше, че една майка се оплаква, че детето напълнало с 2 кг тук. Защото тя не може да знае колко английски е научило, но го пита, какво ядахте там, нали? Борко, ти ли си това? Първият сандвич ли ти е? Втори може. Един не е никога достатъчно, как? Ами 100 деца, значи са... Направила съм 95. Ама много ме бива в тия сандвичи. Значи друго, не знам дали ще прочитат книгите, които съм превела, но поне ще си хапнат от сандвичите, които съм направила.
това е последната ми дискотека. Имах си разправи с Държавна сигурност на времето. И като ме лишиха от доверието си и ми казаха, че не мога да пътувам в чужбина, аз реших да попътувам из България. Дойдох тук и много ми хареса. И това е моята класна стая. Тук съм учила толкова много деца от Елена, че вече не ги помна колко бях. Много. И са по света, нямат проблеми, нямат ниското самочувствие, че са от малък град и не са имали възможност да ходят в Алианса в София. А тръгват и покоряват света. След това, като отидах в Свиленград да правя училище, и после в Испирих, и после в София отидох. Но все още го има училището и аз се си мечтая да се върна и пак тук да седна на това място. След английската гимназия отидох в Софийския университет и там не ми хареса. Тоест не ми хареса това, че се учиха много неща и забравихме английския. Учи се политикономия, учи се история на БКП, на КПСС и какви ли не неща. И тогава реших да отида във Варна. Станах преподавател в английската гимназия там и да уча икономика. Аз пътешествах и на кораб 3 години. След това отидох в пустинята. Града се казва Себа, към 1300 км навътре в Сахара. И там бях 4 години. Превеждах в една голяма болница с един голям български екип. И дори си бях платила курс летателен, 60 часа, да управлявам самолет. Но се върнах в отпуска и вече взеха ми паспорта тогава и не можах да се върна да си изкарам курса. Проблема беше, че ми взеха паспорта и никой не обяснява защо ти го взимат паспорта, нали? Казват, тук има толкова много писано за теб, че половината да е вярно, трябва да стоиш тук. След това, като си четох досието, видях, че доктор Владова от Варна е писала, че съм предала формулата на пепси-кола. Нали? Не. Такива абсурди, нали? ...140 лекари, 120 не знаеха да кажа добро утро на английски. И е нормално да потърсят преводач. Аз говоря сега, какво да направя? Нищо не ти обяснява за кого съм шпионирала, но... Аз винаги казвам какво ти си мисля. Имам голяма ломска уста. Това е цялата работа. И казах на мама, викам, виж какво сега, ако... Казвам, отивам там, на място, дето никой да не ме познава. Дето няма хора. И така си купих една къща в Ганев дол. Сама гледах животните, нощем превеждах книгите. Много обичах да играя карти, но нямаше с кого да играя карти там. 12 години сам. Живях там. Мама се разболя и тогава купих тая къща. Ремонтираха, направиха добре и построих това училище. 95-та година го открихме, а само с мои пари. Продадох си всички бижута, всичко. Даже и речници скъпи продадох. Продадох си книги на антикварната в Велико Търново. И го построих. Тук живееха деца. От цяла България бях взела 15 деца и ги учих английски. И живееха при мен, учиха в училището в Елена. Здравейте!
Как си живи? Да съм. Добре съм. Пристига ти останали. Да, ама не, искам да ти кажа, че... Къде е Наталия? О, здравей, Вили! Тръпни, кога се дойде до година, че стане първи клас. Ама ние чакаме, чакаме как... Баща е учила тук, батко и тя ще учи как... Искам да се възползват децата от това, което съм направила. Да се чувстват добре и в бъдеще. Искам те, мои ученици, които сега идват, да си водят децата един ден тук. Да им показват, да имат спомени, да кажат, това сме правили тук, тук сме рисували, тук сме ваяли глина, тук сме спортували, качвали сме стената, в този вир сме се гмуркали. Трябва да имат спомени, от които не се срамува да ги разказват на децата си. И много сериозно работя в тая насока. Истинските герои са тези, които са уверени в успеха. Ние само им помагаме. Unicredit Bulbank.